Добър вечер на всички. Преди да започна, бих искала обратна връзка. Звук, картина, виждате ли ме, чувате ли в чата? Може ли обратна връзка? Чудесно, чудесно. Има звук, има картина. Така, всичко е наред. Откъде сме се събрали тази вечер? Нека да видим. Откъде имаме хора днес? Ах, че бързо избягахте. Камено, Велико Търново, Меден рудник, Асеновград, Севлиево, Мадрид, Кипър, Варна, Козаново, Ямбол, София, Бургас, Троян, Банкя, Панагюрище, Трудовец, Силистра, Лерида, Испания, Средец, Германия, Ботевград, Бургас, братя Миладинови, отново Средец, Скопие, Видин, Враца, Бургас, София. Продължавайте да пишете. Аз спирам да чета. Троян, защото виждам, че сме се събрали много хора от различни краища на нашата прекрасна родина и от различни краища на света, за да научим една чудесна информация. Информация, която ще ни даде възможност ние да качим здравето си на едно друго ниво. Нека така да го кажа. Има ли хора, които за първи път присъстват на наша презентация? Има ли такива хора? Напишете ми единички в чата, ако има такива хора. Така. Има такива хора. Чудесно. Вярвам, че тази вечер вие ще получите информация, която наистина ще промени начина ви на живот. Наистина ще промени мирогледа ви и възприятието ви за това какво е да съм здрав. Какво означава здрав човек в днешно време. Така, готови ли сте да започваме? Аз се казвам Нели Петрова и съм амбасадор на компания Вертера Франк Червен брилянт 6 карата. Какво означава това? Това означава, че един изключително дълъг период съм използвала тези продукти и носила идеята, възможността, но донасила възможността до много други хора по целия свят. Те също, благодарение на тези продукти, да подобряват своето здраве. Тази вечер ще си поговорим за това как може днес, в нашето съвремие, как може в тази екологична среда да имаме един чадър над себе си, който да ни предпазва от влиянието на всичко около нас, защото, за съжаление, днес нашите клетки са в един постоянен СОС режим. Един режим, който постоянно ги кара да се отбраняват, да се защитават от нещо, и ние трябва да имаме този чадър, ако искаме да остареем активно. Не просто да остареем, а да остареем активно. Да сме активни дълголетници, хора, които сами се обслужват, хора, които се радват на живота, хора, които пътуват, т.е. хора, които могат наистина да вземат най-доброто от живота си в тази възраст, когато сме свободни от децата. Така, в близко бъдеще човечеството гарантирано ще има големи здравословни проблеми. Как така? Как така медицината напредва, а ние ставаме все по-болни и бъдещето ни предвещава още по-големи здравословни проблеми? Как така, когато днес ние можем да сменим почти всеки един наш орган? Задаваме ли се обаче въпроса, защо има нужда да сменяме този орган? Задаваме ли си този въпрос? Помислете над това. Защо медицината е стигнала до там, че тя може да смени всеки един орган, но защо имаме нужда да го сменяме този орган? Какво сме направили толкова, че да се стигне до там той да е необратимо износен, изтощен и да трябва да го сменяме? Какво толкова се е случило около нас? Помислете върху това. И тази вечер, този вебинар, ще ви дам отговора на този въпрос. Как може ние да не стигаме до там?
Как може ние да не се възползваме от този напредък на медицината? Виждате ли какъв парадокс? Бъдещето ни вещае по-големи здравословни проблеми, а нашата клетка може да живее вечно. Как се случва това? Нашата клетка действително може да живее вечно. Ние като човешки същества можем да живеем вечно. Ако имаме 4 подсигурени фактора. Имаме храна, която храни клетката, не пълни стомаха. Имаме вода, която стига до клетките ни. Имаме кислород и имаме правилно дрениране на нашата клетка. Само тогава, само в тези условия, тя може да живее вечно. Искам да изчистя това, което драскате. Просто ще помоля да не се драска по екрана, за да може презентацията да върви плавно. Доктор Алексис Карел е Нобелов лауреат и още през 1912 година той доказва, че клетката може да живее вечно. Предполагам, сте чували тази история. Тя не е новина. Като той взема клетки от сърцето на пиле и 37 години ги поддържа живи. 37 години. Представете ли си? Аз не съм чувала пиле, което да живее толкова дълго. Как ги поддържа? Когато сменя течността и я прави благоприятна за този живот. Сама по себе си клетката е безсмъртна. Важна е чистотата на течната среда, в която се намира. Важно е да получава всичко необходимо за нейното хранене и животът може да продължи вечно. Защо обаче това не е така? Защо днес ние сме все по-болни, остаряваме все по-бързо, продължителността на живота пада. Особено в България ние сме първенци по множество болести. Защо това е така? Нека да видим. Благодарение на нашата реалност. И ние всички го знаем. Проблема не е в това дали го знаем или не. Проблема е в това, че някак си сме го приели за даденост и решаваме, че да, ние можем да живеем в тази среда. Въздухът е все по-замърсен. Водата, която пием, мисля, че няма защо да я коментирам. Всички сме наясно. Храната, с която се храним. Не е тази храна, която може да ни даде един дълъг и добър живот. Напротив, това е храната, която бавно ни убива всеки ден. Начина ни на живот. Алкохол, цигари, заседнал начин на живот. Вчера гледахме едно видео, с моя приятелка се прибирахме и гледахме едно видео в колата, където казваха така: когато ние поставяме алкохол в устата си, в организма ни, той не убива, но ние какво казваме? На здраве! Разбирате ли колко сме а, буквално заседнали в парадигмите, в начина си на мислене, в битовизмите, че ние правим нещата на автомат, без реално да си даваме сметка какво се случва с нашия организъм. По данни на Световна здравна организация, мръсния въздух е причина за смъртта на повече от 3 милиона човека ежегодно. Заболяванията от питейна вода с ниско качество – 1,5 милиона случая годишно. Ежегодно изяждате около 9 кг нехранителни компоненти и добавки. Начинът на живот. Какви са последствията от този заседнал начин на живот? Хормонални смущения, влошаване на здравето, развитие на заболявания, психологически проблеми. Какво всъщност се случва благодарение на средата, в която живеем? Благодарение на нашето съвремие, ако ние нямаме такава защита, такъв чадър. Какво се случва? Ами случва се преждевременното остаряване. И то е видно. То е видно. Случва се затлъстяване. То също е видно. Излезте на улицата и се огледайте. И хората, които са така на над 40 годишна възраст, спомнете си, едно време, като се огледате на улицата, имаше ли такова количество хора, които страдат от затлъстяване? Хроничните заболявания, те са навсякъде.
Децата се раждат вече с заболявания. Отсъствието на енергия. Все по-уморени, все по-изтощени, събуждаме се без енергия, с умора. И това са фактите. Йододефицита, какво да кажем за него? Това е една световна пандемия. Колкото и да се говори, че няма пандемия, 2 милиарда човека са в зоната на риска. Има пандемия, категорично. България, както казах преди малко, тя е първенец. Ние държим първенството сред първите сме по сърдечно, по смърт от сърдечно-съдови заболявания. Ние сме първи по инвитро. 61% от децата ни между 7 и 9 годишна възраст са с затлъстяване. И това са все официални статистики. За съжаление, не добри. И да, ние живеем точно по този начин. Ох, аз съм изморен, ох, не ми стига времето, ох, нямам време да се почина, ох, ако мога само за малко да седна, но такъв е живота, той е забързан, ежедневието ни е такова, няма какво да направя и така нататък. Постоянно това чуваме около себе си. Няма какво да направя, такъв е живота. Истината е, че изход има. Но за да стигнем до този изход, ние трябва да вземем осъзнато решение да потърсим този изход. Защото изход има от абсолютно всяка една ситуация. Няма ситуация без изход. Въпросът е, че ние осъзнато трябва да потърсим това решение. Какво трябва да направим, за да можем да излезем от този омагьосан кръг? Трябва да стартираме процесите на изчистване и извеждане на всички токсини. Всичко това, което не му е мястото в тялото. Пестициди, ксенобиотици, радионуклиди на клетъчно ниво. Всичко. Трябва да възстановим целостта на нашия микробиом. Всеизвестен факт не е тайна, че нашият имунитет е в червата. Трябва да попълним дефицитите на жизнено важните микро- и макроелементи. Всички тези елементи, които са ни нужни, за да съществуваме като човешки същества. Трябва да възстановим баланса, равновесието в нашия организъм. Няма хубаво, няма лошо. Всичко в по-голямо количество не е добро. Ние трябва да живеем в баланс. Идва въпроса, как да го направим? Как да го направим, когато всички ние си мислим, че го правим? Всички ние се грижим за нашето здраве, пием витамини, пием добавки, ядем супер храни, храним се здравословно с продукти, които, за съжаление, нямат нужните елементи, защото почвите са ни бедни. Какво повече можем да направим? Нали го правим? Тази вечер ще ви представя продукти, които нямат аналог в света. Категорично заставам зад тези думи. Вертера е първата и единствена компания в света, която произвежда храна от кафяви морски водорасли за поддържане на баланса в човешкият организъм. Не повече, не по-малко, а точно толкова, колкото е нужно. За поддържане на тази способност на човешкият организъм, която отговаря за баланса. Баланса във всичко. Когато ние тичаме и когато се почиваме, процесите, които се случват, са различни. Но за да може да се пренастрои организма и на едното, и на другото състояние, е нужно нещо в организма, някакъв ресурс, който да спомага организма да е в баланс и в двете състояния. Това е така наречената хомеостаза. Това е способността на нашият организъм да поддържа равновесие във вътрешната ни среда, без значение от заобикалящата ни среда, без значение от нейната динамика, без значение от смяната на температурата, от влажността на въздуха, от стреса, от това дали сме си починали, от това дали... Без значение какво се случва около нас. Нашият организъм има тази способност. Точно за това ще говорим тази вечер. За иновация в храненето. За нещо различно. Защото съгласете се, както казах преди малко, всички ние пием нещо.
Минахме през различни етапи. Витамини, минерали, биологично активни добавки, суперфудове. Но ние не сме по-здрави от това. И стигнахме до извода, че ако организма няма дефицит, това, което пием, му вреди. Точно за това тази вечер ще говорим за хомеофудовете. Тези, които дават на организма възможността да има този баланс и ако нещо е в повече, то да може да бъде изведено, без да натоварва организма и без да вреди. Бъдещето принадлежи на хомеофудовете. Няма как да не е така, предвид всичко това, което казах до тук. Хомеофуд е дума създадена от думичките хомеостаза, баланс и фуд, храна. Или хранене за поддържане на хомеостазата на човека или на баланса в човешкият организъм. За да може обаче нашата хомеостаза да работи, да може тя да си свърши работата, тя трябва да има ресурс. И с този ресурс, който има, тя може да работи и правилно да се случват процесите в нашия организъм. Защото когато няма ресурс, ние започваме да се разболяваме и държим баланса, но в болният организъм. И полека този баланс започва да се нарушава и съответно ние да ставаме все по-болни и все по-болни. Това е основен бич в момента на цялото човешко същество. Ламинария. Ламинарията е основният елемент на продуктите, за които говорим тази вечер. Ламинарията е прародителя, най-древното растение на планетата Земя. Ламинарията изчиства нашия организъм от абсолютно всичко вредно, от абсолютно всичко ненужно. И в същото време попълва дефицитите на нашия организъм. Тя няма аналог сред растенията на сушата. Не случайно на слайда пише 100 милиона години еволюция под водата. Имаме прекрасни билки, но те могат да вземат само това, до което достига тяхната коренова система. А нашите почви са бедни. И това не е тайна за никой. Дъжда отмива елементите от почвата, те попадат в реките, реките в моретата и в океаните и, разбира се, това древно растение, което като гъба всмуква абсолютно всички тези полезни вещества, компания Вертера е намерила начин как да направи така, че нашия човешкият организъм да се възползва на максимум. Ламинарията е най-богатият източник на йод. Покрива дефицита на йод. Защото йода е елемента на живота. От йод има нужда всяка една клетчица в човешкият организъм. Ние сме свикнали да свързваме йода с щитовидната жлеза. Не. От йод има нужда сърцето, мускулите, тъканите, другите жлези, кожата. Абсолютно всяка една клетка има нужда от йод. И когато ние го нямаме като елемент, същевременно има много показатели, по които ние виждаме и, разбира се, липсата на енергия, липсата на достатъчна концентрация, умствения ни капацитет. Всичко това зависи, болестите ни, всичко това зависи от този, на пръв поглед, не толкова познат на всички нас елемент. За съжаление, нямаме много информация за йода в България. Но, благодарение на компания Вертера, за този елемент има вече много информация и всеки един, който пожелае, може да попита човекът, който го е поканил на тази презентация или в последствие му е изпратил видеото, откъде мога да получа тази информация? Защото всеки един човек трябва да знае за този елемент, за да може наистина да е здрав и щастлив. Солевият състав на ламинарията е идентичен с човешката кръвна плазма. Представете ли си? Да имаме всяка сутрин една дозичка, която да изпиваме и да знаем, че това е всичко, което ни е необходимо. Нашата кръвна плазма, всичко, което плува вътре в нея, всичко, което ни е необходимо, за да можем ние да живеем.
Веществата в ламинарията са програмирани в човешкия генетичен код. Освояваме ли ги ние обаче тези вещества? Обикновено ламинарията се освоява между 8 и 15%. Много продукти от ламинария има на пазара, изключително много. Сухи форми, таблетки, салати, гелове, много, много, много разновидности. Капсули. Защо обаче ние освояваме тези елементите от тези продукти между 8 и 15%, а в продуктите на компания Вертера над 90%? Защо? Каква е причината? Какво е различното? Различното е технологията на обработка на кафявите морски водорасли. Ние като човешки същества нямаме ензим, който да успее да разгради твърдата клетъчна обвивка на ламинарията, стените на тези водорасли, а цялото ценно съдържимо е там вътре. Компания Вертера е патентовала метод, благодарение на който отваря клетъчната стена на водораслите без химична и без термична обработка и целият този здравословен коктейл, цялото това ценно съдържимо попада в нашия организъм. Ето това е разликата. Да, ламинария и ламинария. Но технологията е тази, която прави възможността ние да освояваме максимално. И към настоящия момент с тази технология на целия световен пазар разполага единствено и само компания Вертера. Този продукт няма аналог. Ако вземете от една кутия в една епроветка гел, вземете от собствената си кръв, отидете в лаборатория, направите центрофуга, вие ще видите, че плазмата, която се отделя отгоре, изследвате нейния солеви и химичен състав, вие ще видите, че тя има на 95% съвпадение. Няма друг такъв продукт. Всички тези водорасли се събират от 100% екологично място, Бяло море, Словетски архипелаг, един много чист район и много често чуваме въпроса, а няма ли да свършат водораслите? Няма да свършат. Компанията е резидент на Арктическата област, строи вече втори завод, свой собствен логистичен център, разпределителен. Т.е. компанията работи в посока да може максимално да се освоява тази суровина, за да се изпраща по целия свят и да може да има все повече и повече здрави хора. Продуктите на компания Вертера са над 60 артикула, като има различни форми. Има гел форми, има пауч пакети, има сухи форми, леофилизати, сашета, т.е. спрямо нашите ангажименти, спрямо нашите вкусове, предпочитания, компанията е намерила за всеки по нещо. Етапите на производство, технологиите, по които се произвежда, са три. Няма да влизам в подробности. Първата технология е отварянето на клетъчната обвивка. Втората технология е частично разграждане на клетъчната обвивка плюс клетъчното съдържимо. И третата технология е изцяло разграждане на клетъчната обвивка плюс клетъчното съдържимо. Т.е. тук имаме максимално усвояване, като имаме допълнителни елементи, които се извеждат от самата клетка. Първата технология все още никой не е достигнал до нея. За третата няма да коментирам. Вертера Гел е водещият продукт на компанията. Вкъщи без Вертера Гел не оставяме. Нашия хладилник постоянно този продукт се съдържа в него. Какво е ключовото преимущество? Това е един цялостен продукт. Какво означава цялостен продукт? Всичко, което има в него, като витамини, минерали, аминокиселини, полизахариди, всичко се съдържа вътре в ламинарията. Произвела го е природата. То не е химично добавено. От тук витамин С, оттам витамин В, от тук магнезий, оттам калций и сме събрали нещо в лабораторията. Не. Всичко това се съдържа вътре в самата ламинария и е набавено от нея чрез начина й на акумулиране на веществата от морската вода.
Т.е. природен цялостен продукт. Продуктът е за абсолютно всеки, както казах и в самото начало, за абсолютно всеки, който иска да живее активно до дълбоки старини. Хармонизира работата на всички органи и системи и предотвратява много заболявания, свързани с дефицита на полезни за организма вещества, а болестта, ние знаем, тя започва от дефицити на клетъчно ниво. Продукта подпомага сърдечно-съдовата система. Той профилактира сърдечно-съдовите заболявания. Пречиства кръвоносните съдове. Предотвратява развитието на атеросклероза, възстановяване след инсулт и сърдечен удар. Всичко това е клинично доказано. Профилактика на тромбоза. Йодният дефицит. Хормоналния баланс. Когато ние употребяваме този продукт, ние нямаме този дефицит. Нашите хормони са в баланс. Намалява нивата на кръвната захар. Предотвратява развитието на диабет и хипофункция на щитовидната жлеза. Цялостно подобрява функцията на щитовидната жлеза. Нормализира обмена на веществата. Красота на кожата, косата и ногтите. Той е, както казах в началото, един чадър, който... Ето, заря тръгна на екрана. Той е един чадър, благодарение на който ние действително се предпазваме от лошото влияние на екологичната среда. Прочистване от шлаки, от токсини, забавя процесите на стареене. Храносмилателната ни система предотвратява възпалителните процеси, пречиства организма от шлаки и токсини, дисбактериозата и запека премахва. Изключително важно е да се приема с вода. Нормализиране състава на чревната микрофлора. Предотвратява образуването на язви. Опорно-двигателен апарат. Укрепването на костната тъкан и нейното бързо възстановяване в случай на наранявания. Много костни, ставни заболявания предотвратява. Имунитета и набавянето на витамини в нашия организъм допринася по този начин за подобряване на нашия имунитет. Черния дроб. Изключително много резултати имаме в тази посока, като подобрява състоянието на кръвта. Нервната система спомага за това ние да сме в спокойствие, ние да сме в баланс. Хроничната умора, депресията, справянето с стреса, умствената и физическата активност. Всичко това е благодарение на йода, който се съдържа. Гел за нея и за него влияе благоприятно върху репродуктивната система. Както казах, България е номер 1 в света по инвитро процедури. Счита се за афродизиак, повишава сексуалната активност. Помага за поддържане на потентността за възможно най-дълъг период при мъжете. Има изключително благоприятно въздействие при простатити. Повишава либидото и при двата пола. Красота и младост. Както споменах, забавя процесите на стареене. В момента се подготвя клинично изследване. Голям научен труд ще излезне. Изследват се над 1000 човека, потребители на Вертера, които потребяват продукта над една година. Това изследване цели да докаже, че гел Вертера сваля биологичната възраст на човека. Комплексно подмладява тялото. Бори се с бръчките. Ще видите, имаме от вчера много интересна снимка на терапия за лице. Подобрява състоянието на кожата. Естествена загуба на теглото, хранене и козметика. Цялостна грижа за лицето, като помага на кожата във всичките й състояния. Защо? Ние знаем, имаме кремове за суха кожа, кремове за мазна кожа, кремове за куперозна кожа. Как може този продукт да подпомогне кожата във всичките й състояния? Защото всяко едно състояние, изходната точка е една. И когато ние влезем в тази причина и коригираме тази изходна точка, кожата възстановява своята еластичност, своята чистота, своя баланс.
Тялото абсолютно по същия начин. Подобрява регенеративните процеси. Има много силен лифтинг ефект. Разграждане на масните натрупвания. Първоначалните признаци на целулит много бързо ги овладява. Или един продукт, който ни дава здраво сърце и кръвоносни съдове, хормонален баланс, детоксикация на тялото, отлично храносмилане, укрепване на костите, подобряване на имунитета, здрав черен дроб, силна нервна система, за него и за нея, деца, младост и красота, храна и козметика. И сега някой ще каже, о, няма такъв продукт. Точно така. Няма такъв продукт. Няма панацея. Нямало е, няма и скоро няма да има, освен ако не се казва Вертера гел. Защо? Защо? Не забравяме. Защото състава на клетъчното съдържимо на водораслите ламинария и човешката кръвна плазма имат 95% сходство. Ето за това този продукт помага на нашия организъм да върне способностите си за саморегулация и ние наистина да се радваме на един прекрасен живот. Вертера гел е водещия продукт на компанията. Той е сертифициран по този начин. Продукт за диетично лечебно хранене, това не е хранителна добавка, това не е лекарство. Продуктът е сертифициран като храна. Но не просто като храна, не като краставица и домати. Продукт за диетично лечебно хранене за хора с хронична исхемична болест на сърцето и хиперлипопротеинемия като допълнителен източник на разтворими диетични фибриалгинати и йод в органична форма. И това е регистрационният номер, под който е сертифициран този продукт през 2014 година. Абсолютно всички продукти на компания Вертера, тяхната основа е базовия гел. И от тук нататък върху тази основа вече се надгражда, като се добавят различни активни съставки и ние получаваме продукти с различна насоченост за нашия организъм. Вертера Форте е същия този базов гел, който е обогатен с фукус и дехидрокверцетин. Нашето тяло не произвежда йод. Приемаме йод от външната среда, с храната. И ако тя е бедна, съответно ние страдаме. Вертера Форте е прекрасно решение за този проблем. Фукус – много силен онкопротектор. Вертера Форте с вкусове. Плодови вкусове. Изключително вкусни продукти. За тези, които не харесват вкуса на море, защото безвкусните продукти имат вкус на море, на водорасли. За тези хора, които не харесват този вкус, ето ги продуктите, които са овкусени. Те са допълнително обогатени отново ламинария, фукус, дехидрокверцетин и още допълнителни съставки. Тези продукти се дават и на дечица. Базовия гел също. От първия ден на раждането до последният ни ден. Артропласт. Същия този базов гел, който е обогатен с глюкозамин и хондроитин сулфат. Тоест, това са компоненти, които изграждат основното вещество на коста и на хрущяла. Компоненти, които подпомагат нашия опорно-двигателен апарат. Ангиолайф. Същата тази ламинария, която допълнително има в нея поставени екстракт от семките и листата на червено грозде. Тук имаме изцяло обновяване на нашата сърдечно-съдова система. Вени разширени, капилярчета, синини, всичко свързано в тази посока има изключително благоприятно въздействие този продукт. Това е втората технология. ProMax технологията. Тук имаме повишено съдържание на йод и допълнително разграждане на клетъчната обвивка, освен клетъчното съдържимо. От тази технология
Има три продукта. Тук имаме около 4000 микрограма йод на 100 грама продукт. Фукуса се препоръчва за вечерен прием. Той е изключително богат на фукоидан. Ламинарията се препоръчва за сутрешен прием и ламинарията с янтарна киселина също се препоръчва за сутрешен прием, защото дава изключително много енергия. Янтарната киселина участва в клетъчното дишане на всички живи организми. Тя спомага за производството на енергия в нашите клетки. Следващата технология, плазма технология. Това са продуктите, които са увкусени. Т.е. имаме максимално разграждане на клетъчната обвивка плюс клетъчното съдържимо. Имаме 4 вкуса, много удобни, изключително удобни продукти за изпът, за дамската чанта, защото те са малки, 150 грама и ако всички гел форми на компанията трябва да стоят в хладилник, то тези пауч пакети спокойно могат да стоят извън хладилник и ние можем да пътуваме с тях. Този продукт, конкретно този продукт, съчетава предимствата на три продукта. Това са гел плазма, Вертера Форте и Вертера Сенсейшън, за който след маничко ще поговорим. Плазма паучовете, Плазма Смарт Старт участва и когато ние искаме да сваляме килограми, когато искаме да заместим някое хранене или когато ни се хапва нещо сладко, вместо да хапнем някакъв висококалоричен продукт, ние спокойно можем да изпием един пауч, който хем е вкусен, хем ще не се ползи за организма ни и ще помогне за корекцията на нашето тегло. Плазмакс и плазма Хомеофуд. Това е отново последната технология, като я има в два варианта. Течна форма и капсулирана форма. Двата варианта са абсолютно еднакви като състав. Разликата в капсулираната форма е, че във вакуумна среда е изведена водата от гела. Това е разликата. Тук в този продукт има вещество, което го няма никъде до този момент. Нито в фармацевтичната промишленост, нито в добавките. Това е елфокозата. Елфокозата се намира в майчиното мляко и тя отговаря за имунитета. За имунитета на детето и на човека като цяло. Така че този продукт е, как да кажа, изключително универсален продукт, който може да се използва както за вътрешна, така и за външна употреба. Абсолютно всички продукти, които нямат вкус, могат да се използват за външна употреба. Нашата гордост няма как да не засегнем най-малките. Това е нашето бъдеще. Това е нещо, за което всеки един родител милее, нашите деца и много внимаваме какво ще дадем на тези мълчугани, за да могат те да растат наистина здрави, щастливи, умни, със силен имунитет, концентрирани. Това прави детската храна. Това е отново първата в света детска храна със съдържание на органичен йод. Няма към настоящия момент детска храна, която да съдържа органичен йод. Истината е, че и почти няма откъде да се набавят йод нашите дечица. Освен йода, виждате целият този състав, който се намира в тези пакетчета, в тези паучове и реално един такъв пауч дава всичко необходимо на детето ни, за да може то да е здраво и щастливо. Вертера Sensation. Това е един изключително богат комплекс, който виждате неговото съдържание. Ламинария, фукус, спирулина, екстракт от черен кимион, битолин, това е кората на бреза, дехидрокверцетин от кората на даурска лиственица, астаксантин, извлек от червени водорасли, арабиногалактан, отново извлек от лиственица. Сибирска. Всичко това са много силни съставки по-отделно, а взети заедно, те правят този продукт буквално незаменим. Вкъщи ние не оставаме без този продукт, защото
при болки, при температура, при леко неразположение. Буквално с две таблетки веднага се усеща ефекта. Това е така наречената бърза помощ. Това е продукт, който ни дава изключително много а, сила, енергия и много бързо възстановяване на организма. Виждате, астаксантина, това е антиоксидант, който е 500 пъти по-силен от зеления чай, 550 пъти по-силен от витамин Е и 6000 пъти по-силен от витамин С. Колко силна антиоксидантна защита имаме, а днес тя ни е изключително важна. Бустерите. Отново, не оставам нито без единия, нито без другия. Изключително ценен за мен продукт. Това е натурална формула за усилен ефект върху организма. Sleep and Slim. Вечер, две таблетки преди лягане, дава ни възможност да се стопяват мазнините, докато спим и да имаме един добър, качествен сън, едно добро възстановяване. Ние всички знаем, когато имаме добър качествен сън, когато имаме добро възстановяване, ние имаме и подмладяване на организма. Бустер, Sport Power Booster, това е формула, която стимулира естественото произвеждане на тестостерон. И много хора казват, това е за мъже. Не, това е и за мъже, и за жени, защото женският организъм също има нужда от тестостерон. Естествената формула позволява ние да се набавим всичко това точно толкова, колкото ни е необходимо. Лично аз го употребявам две таблетки 30 минути преди да тренирам. Dear Air Protection, отново любим продукт. Това са 7 кутийки с по 7 сашета, които се разтварят във вода и се пият по точно определена схема за всяка една система в нашия организъм, като всичко това е съобразено с часовете, в които най-активно функционира тази система в денонощието. Това са повече от 50 растителни екстракта с много силни биоактивни свойства. Детоксикация, подмладяване и обновяване, регенерация на нашия организъм. Вертера Лап и Вертера Beauty Secret. Това са хранителните добавки на компанията. Тук ние ги употребяваме, когато имаме доказан дефицит. Не можем да пием, примерно, витамин D3, ако нямаме доказан дефицит. Не можем да пием омега, ако нямаме доказан дефицит. Не можем да пием витамин В, примерно, ако нямаме доказан дефицит. Всъщност ние можем да го пием, но това ще навреди на нашия организъм. Едно витамин С, прекомерни количества, в големи количества, вреди на нашия организъм. Нищо, че казва, този витамин С ще го изпишкаш. Не, не е така. То вреди на нашия организъм и вече си има много научни изследвания в тази посока за неговите вреди, когато го употребяваме прекомерно. Тук имаме продукти, които нормализират състоянието на черния дроб, на зрението, баланса в нашия организъм, ендокринна система, кости и стави, антипаразитна програма, цинк, витамин С, органичен йод, кордицепс, магнезий, витамин D3 с К2 и хром. Всички тези продукти са с много висок процент на усвояване благодарение на тяхната технология на микрокапсулиране. Какво означава това? Това означава, че всички елементи, които се намират вътре, са обвити в алгинатни капсули от кафявите морски водорасли и до мястото на усвояване, където достигат, този елемент достига на 100% цял. Тоест, стомашните сокове не го разграждат. Не само стомашните, соковете, докато стигне до червата, не повлияват и не разграждат този елемент, благодарение точно на тази технология на микрокапсулиране. Всичките елементи, които се използват с много висока чистота, това са фармакологични елементи, елементи, които се използват в фармацията. Съответно, имат си своите сертификати, направена е научната изследователска работа в лабораторията и
те вече са на пазара и ние можем да се радваме наистина на едни чисти, натурални продукти. Желязо. Желязото, много хора страдат от желязодефицитна анемия и продуктите, които пият, за съжаление, много силно увреждат техния стомашно-чревен тракт. С този продукт може да сте спокойни, първо, защото той е максимално изчистен и второ, той има максимална степен на усвояване благодарение на неговата форма. Виждате, 90-100% усвояване, като продуктът е безопасен, няма риск от предозиране, не причинява претоварване с желязо. Благодарение на хомеостазата, отново благодарение на технологията, чрез хомеостазата, организмът взема това, което му е необходимо и всичко останало го извежда. Това е много нов продукт, но той много бързо успя да намери място в сърцето на много потребители, включително и в моето. Отново без него не оставам. Когато се пусна първата партида, буквално за няколко дни всичко се разграби. В момента очакваме следващата партида да дойде. Това показва реално как работи продукта. Продукта има много силен анти-ейдж ефект. Ефект върху съединителната ни тъкан. Когато говорим за анти-ейдж ефект, няма как да не говорим за съединителна тъкан. И ако погледнете неговия състав, вие ще видите какъв богат състав има благодарение точно на всички тези съставки, които се усилват една друга. Той има този силен бустер ефект, който подпомага на нашия организъм да стане по-млад, кожата ни да стане по-стегната, по-сияйна и не само кожата на лицето, а кожата на цялото тяло. Всички тези продукти ние можем да намерим в център за обслужване тук при нас в България. И ако вие си го поръчате днес, те утре ще са на вашият адрес. Център за обслужване в България се намира в София, на Сребърна 21А, но имайте предвид, че в този център за обслужване не може да отидете и да си купите продукт. Вие трябва да имате предварително подготвена заявка, която център за обслужване вижда и вие отивате просто, за да си я вземете. Обърнете се към човека, който ви е поканил, за да може да ви даде повече подробности в тази посока и да можете наистина максимално да се възползвате от всичките преимущества на продуктите. Няма как, когато говорим за продукти от такъв висок клас, с толкова силни съставки и начин на действие, няма как да не говорим за резултати. Много набързичко ще мина през няколко резултата. Те са десетки хиляди вече само в България и да не кажа и стотици хиляди. И ние наистина сме изключително горди с това, защото когато виждаме, че нещо работи, дава резултати, ние с удоволствие правим тези препоръки и с гордост, защото знаем, че продукта винаги доказва качествата си. Дама, която започва с проблеми с месечния цикъл, кръвоизливи, проблеми с метаболизма, качва 15 кг, развива остеопороза на раменна става, впоследствие развива артроза, губи съня си, трудно се концентрира, бързо се уморява, изпитва болки благодарение на целия този букет от красоти, с които се е здобила. След като започва да използва продуктите, още на първия месец усеща прилив на енергия, спира да задържа вода, чисти бъбреци, спира топли студени вълни, връща си съня, концентрацията, чувства се перфектно, може да контролира ръката си, с краката вече няма проблеми, забелязва подобрение в зрението си. Танцувам, бягам, чувството е уникално, изчезна силното главоболие, чувствам се жива, пълноценна. Ето за това говоря един продукт, който попълва нашите дефицити и хомеостазата си върши работата. Тоест, ние даваме шанс на организма сам да си свърши работата. Диагнози, пред които медицината е безсилна и казва това е нелечимо, наистина, когато имаме толкова силен продукт, който дава възможност на организма да работи правилно, няма нелечимо. Няма нещо, с което той не може да се справи, защото ние като човешки същества, биологични, сме създадени така, че да можем да се справяме с всичко. Но трябва да имаме ресурса, трябва малко да му помогнем. Много му пречим на този организъм и малко, ако му помогнем, той си знае работата. Той е перфектен в тази посока.
22 години диагностицирана дамата с псориазис и само за 4 месеца виждаме резултата. Много, много такива резултати има, конкретно за псориазис. Това са мои резултати. Ето ми ги ръцете. След като 20 години аз съм с дерматити и екземи по ръцете, това е един от моите резултати. Разширена вена на крака след година прием на продуктите. И ако забележите, аз килограми не съм свалила, ако забележите крака, уточността на крака я няма. Кожата става друга, мускулите стават други, кръвоносните съдове изчезва това напрежение и съответно вените възвръщат своя обем. След операция възвърнах чувствителността на корема си, която 5 години беше загубена. Плексита ми изчезна, дори не съм забелязала кога в последствие. Дерматита по ръцете казах. ТСХ, което варира от 0,01 до 27, в момента е в абсолютни норми и стабилно. 6 години аз приемах продукти и ходих с холтери за сърцето, тъй като имах проблеми, имах аритмии и буквално след като употребявах 6 години продуктите на Вертера, вече седма ги употребявам, моето сърце, доказано ехографски, е абсолютно здраво. Кордарон е продукта, който пиех, отдавна не го пия и действително аз не пия абсолютно никакви лекарства. Да, усещам повече енергия, да, не се изморявам, много работя. За кожата няма да коментирам. Всеки един, който е започнал да пие продукта, още на първия месец усеща това силно влияние върху кожата. Хашимото. Отново. 2008 година диагностицирана Екатерина Вилк. Приема различни добавки и само за 27 дни успява да вкара своето заболяване в ремисия. Виждате колко бърза регенеративна способност има гела. Само за 7 дни, благодарение на Вертера, силно изгаряне, което сваля кожата и виждаме какъв е резултата само за 7 дни. Тук отново псориазис, като виждаме резултат от 26 април до 31 май. Месец и няколко дни. Разширени вени, резултата е 1 месец и 4 дни. Маска Ангиолайф и вътрешен прием на Ангиолайф. От групите в Телеграм имаме група с над 4000 потребителя, които споделят своите резултати. Там имат толкова много резултати, хиляди резултати, които ние всеки ден четем и се радваме, че този продукт наистина дава толкова много на хората около нас. Отново резултата е псориазис. Резултат след двуседмичен прием на Вертера гел при детенце с дерматит, при студова алергия след двуседмичен прием на продукта. След 30 минути преди и след, това е на мастер-клас във Варна. След 3 месеца употреба, това е 21 годишно момиче, целулит и ефектите след това. Резултат след едномесечен прием на Вертера гел и терапия за тяло с обвиване 2 пъти седмично. Ето резултат след 45 минути. Резултат след разцепване, буквално на веждата, само след 12 часа. Отново, след 30 минути резултат. При мастер-класове, които правим, виждате резултата. Котешки лишей, само след 10-дневен прием при детенце. Ето го резултата. Видим. Диабет. Само за 4 дни от 17 на 12 единици. Изключително много резултати имаме и за диабет. Ето, отново. Моята дъщеричка Вики на 4 години, 6 месеца лечение с хомеопатия и всякакви мазила. С гъвките на ръцете ставаха все по-зле и по-зле.
Стигало е до кръв по завивките и ето, само след 20 дни прием на продукта, какво се случва с ръчичката на момиченцето. Ето и резултат. Ето, забележете около ухото. Това е резултат вчера. Правихме терапия на лице, мастер-клас и ето го резултата. Виждате колко силна регенерация и стягане на кожата само от една процедура. Само за 45 минути. Вчера това стана пред очите на над 20 жени. Всички тези продукти с доказано качество, като освен, че продуктът е регистриран като храна, неговото действие, всичко това, което видяхте като резултати, е доказано и от 7 клинични изпитания. Съответства на различни сертификати в Европа, Турция, Мексико, Китай, Русия, Сърбия, Република Македония, Израел. Публикувани са над 150 научни статии. Всяка година компанията печели първо, понякога и второ, но предимно първо място на различни изложби, конгреси. Съвпада с философията на хранене на различните съобщества по света. Веган, халял, кашер. Как работят продуктите на Вертера с едно изречение? Дават на организма ресурс, който той сам разпределя според нуждите си. Тоест, ние подпомагаме организма. И в резултат получаваме тотално възстановяване на целия организъм, цялостно възстановяване. Следователно, когато получим тези резултати, тялото започва да набира сили, започва да се лекува, да се възстановява. В много случаи няма нужда от медикаменти, защото ние попълваме дефицитите и, както казах вече, тялото е достатъчно умно, за да може да се справи с всичко, което ни заобикаля. Появяват се нови сили, лекота, подобрява се настроение. Главоболието изчезва, яснота на мисълта, желание да се живее нормален, пълноценен живот, без болести, болници и хапчета. Появява ни се желание да постигаме целите си. Виждаме живота, все едно сме сложили розови очила. Защо това е така? Ами защото това е естественото ни състояние. Няма как да е по друг начин. Здравият човек вижда света по различен начин. Искате да поръчате продуктите. Няма как, ако сте чули всичко това, което казах до сега, да не поискате да поръчате продуктите. Защото няма нещо на този пазар към настоящия момент, което може да ви даде този екологичен чадър, който да ви защити от всички влияния на средата около нас. Как може да поръчате тези продукти, като направите безплатна регистрация? Когато направите вашата безплатна регистрация, вие може да поръчате колкото продукта пожелаете. Няма пакети, няма задължителни обеми. Искате един продукт и поръчвате един продукт. Искате 10 продукта и поръчвате 10 продукта. Как може да се случи това? Като поискате линк за безплатна регистрация от човека, който ви покани на презентацията или ви изпрати видеото. И се възползвате от 30% отстъпка и готови програми за прием. Много често се чудим, ами с какво да започна? Има готови програми за прием, така че няма нужда да влизате в тези размисли, какво да пия, кога да го пия. Просто попитайте този човек, който ви е поканил, и той ще ви разкаже всичко, което ви е необходимо. Има готови пакети, които освен тази 30% отстъпка, ви дават и допълнителна отстъпка и с тези готови пакети вие може да стигнете до 50% отстъпка от цената на продуктите. Здравето е безценно съкровище, поднесено ни от природата. И ако ние се научим да приемаме нейната помощ, можем да съхраним и да запазим този дар през целия си живот и да помогнем на нашите близки да направят същото. Защото когато ние имаме нещо, което ни харесва, ние го споделяме. Ние искаме нашите близки също да са добре. Лудостта е да правиш едно и също нещо отново и да очакваш различен резултат, е казал Айнщайн. И знаете ли,
Ние всеки ден правим едно и също нещо. Ние знаем, че трябва да се движим, че трябва да се храним здравословно, че трябва да имаме пълноценен начин на живот, че трябва да попълним дефицитите си. Ние ги знаем тези неща. Но някак си ги оставяме за после. И казваме, аз съм здрав. Знаете ли, аз също казах, аз съм здрав човек, докато Вертера влезна в моя живот. И аз си казах, добре, че дойде Вертера, за да разбера какво означава наистина да си здрав. Защото както бях здрав човек, така редица състояния започнаха да отпадат от организма ми. Но аз казвах, аз съм здрав човек. Така че пуснете Вертера в живота си, за да може наистина да разберете какво означава да съм здрав човек и да може наистина да направите нещо различно. Да не го оставяте за утре, за в други ден, на случайността и да не влизате в това ежедневие. Към настоящия момент категорично това е най-доброто, което може да направите за вашето здраве. Но това може да направите вие. Аз или човекът, който ви изпраща линка, може само да ви даде информацията. Но решението трябва да вземете вие. Вие сте този, който трябва да извърви пътя и да реши какъв живот ще живее. Защото ние в нашия живот получаваме само и единствено толкова, колкото си позволим да имаме. Позволете си здраве и бъдете щастливи.